Digo, trae pinche mute. Намираме се на Павлев връх, Рила, 2667 метра над морска височина, с кускун, с маргарити, тук има някаква, не знам даже какво е това, по въжето, отпред мусала и всякакви други рилски красоти. Вземи за малко кучето, да ви снимам. Сега отиваме на Черната поляна.
и след това трябва да се върнем 16 км до колата. Пак забравих часовника да го включа. Добре. Тук трябваше да има една табелка по принцип Павле Връх някъде. Тук не е много за кученце, обаче нашето бигле се справя доста добре. О, не, сега ще се гушкаме. Ма трябва тати да гушка. И изкачваме втория връх за днес. Черната поляна. 2716 метра. На Павле връх не намерихме плочката и надписа. Да се надяваме, че на този връх Черната поляна ще е останала. Ешнинския камънък на Рила. Продължаваме нагоре. И ето я Лора на Черната поляна. 2716 метра. Другия кучемут идва по пътеката. Ето го, кучемута. Кучемут! Ето да се види. Кучемута. Чакаме те да качим заедно върха, защото съм ти обещал всеки нов връх. Ще го качваме заедно. Виж нататъка какво става. Е, тук не се ли чувстваш толкова дребен и незначителен? Малевиците. Ето тук дойдохме. Да. Може да е от Македония. Айде нагоре към върха. Ще ви тръгне шапката. Давай към върха. Да. Не, не би трябвало да има. Лора, първо майка ти ще го качи този връх. Тя си го заслужи това право. Хайде, браво. Това е. Хайде. Няма ли табелка? Да. Ми тук ги пишеше преди. Защо? То... Да, това е другото име. Чакай, реших, че сме го объркали. Това е 2716 метра. Че имаше преди, а ние то явно бурите са ги предушинили.